патриоти и родолюбиви българи в Русе се помолиха за жертвите на ромската престъпност. Събитието, организирано от младежката структура на ВМРО, събра пред паметника на свободата десетки русенци. Поводът е една година от смъртта на момчетата от село Катуница, Ангел и Павел. Сега сме се събрали тук да почетем паметта на тези две абсолютно невинни момчета, Ангел и Павел, да се помолим за техните души, да намерят покой в Божието царство, дето няма ни болка, ни печал, ни въздишка, това е част от молитвата, и да бъде вечна тяхната памет в нашите сърца.